Така, уважаеми зрители, продължаваме разговор с професор Евгений Сачев, експерт по национална сигурност и културно наследство. Ще говорим за как вербуват от държавна сигурност и вече с документи и възможно ли е човек, който е вербуван по една или друга причина, да се откаже и да избяга, така да се каже, от държавна сигурност. Само преди това да приключим темата там за списъка Възраждане. Казвате, че и до ден днешен има политици, които са... Не само политици, казах. Държавници, управленци, прокурори, видни бизнесмени. Абе, доста са. Министър-председатели са били. Които са на каишка? На чужди служби? Които са в този списък? И които са получавали, то са включени в така начин оперативен щат на оперативната щаб Възраждане, са получавали пари. За това, че са... Те са от различни прослойки, от различни управления, включително и от военните, главно разузнавателно управление на Съветската армия, на украинската обаче част. Това е много специфично. За сега се въздържам да кажа какви, кои са лицата от там и как се вербуваме. Но този, който, нали, примерно е пренесъл златото на Украина, той е авиатор, той е завършил школата в Киев. А тези хора сега на... Не, той сега живее си тук в едно като... Кой оперира с информацията за тези хора и те получават ли от някъде напътствие? Значи, или това и всичко е останало, значи, в миналото? Георги... Не, Георги Силянов, този, който генерал, който е бил заместник шеф на 6-то управление, на тогава шеф е бил генерал полковник Петър Стоянов, той на 10 ноември той става, така да скажеш, изпълняващ длъжността, началник на 6-то управление. И в това, като началник, той при това е отговарял за два отдела. За възродителния процес, така да чините, турския отдел, и вторият е за свещениците, т.е. за синода, но, пак казвам, и други институционализирани вероисповедания, не само за православната българска църква, за тяхната вербовка. И в тази посока, нали, всичките тези агенти, които са служили, тогава са ги дали на хората, които са интересували от страна на Съединените американски щати и от страна на американските служби за сигурност. Сега и са превербувани. Да. Добре, възможно ли сега да има някои, които го играят едни американофили и други русофили, но всичките да са така подчинени на американските служби? Не бих казал, нали, за съжаление, в системата на отбраната и сигурността нито има реформи, нито има каквито да е други качествени промени. До такава степен е разбита цялата система, че вече и аз, които познавам различни хора, не знам кой кой е. И всеки служи на някакви външни сили. Дали съзнателно и несъзнателно, но, за съжаление, много поражение нанесоха. Това, което даже и сега смяната на шефовете на разузнаването и така, на контраразузнаването, много големи поражения се нанасят по тази причина. Няма континуитет, няма приемственост между кадрите, които са били, и малките хора. Малко по-късно и вашето мнение, защото там силни изказвания имаше. Преди това, към въпросното досие, което толкова пъти анонсирахме, на Стоян Денчев, да, който Стоян Георгиев Денчев, който сега е преподавател. Да, професор, достоен човек, патриот. Ами ето, вербуван вие може да ви покажа. Да, значи той, само да вметна. Значи, когато е трябвало да пътува за Съединените американски щати, за Бърквик командирован, само са го натиснали на всяка цяло да подпише декларация за сътрудничество. Той е починал, така да скажа, неговия вербовчик, майор Гаврил Благоев. Той е бил началник на втори отдел на второ отделение на 10-ти отдел на РУМНО, разузнавателното управление на Министерството на народната отбрана, военното разузнаване. И въпреки съгласието на страна на Стоян Денчев, този вербовчик в кавички е входирал предложението за вербовка по установения от тогава ред на 27-ми, това предложение, което е утвърдено на 28-ми и след това от 29-ти. А на 26-ти става дума за 27-ми, 28-ми юни
6.06.1988 година. Значи на 27.06.1988 година е предложението страна на майора Благоев, а на 28-ми то е подписано и на 29-ти вече е разрешено от началниците му, утвърден, че той е вече агент от името Симеонов. А пък на 26-ти той е депозирал декларация, че не желая да се занимава с такова сътрудничество и няма да прави каквито и да са искания отчети и така. Тук имаме една така регистрационна бланка, ми дадохте, която пише, че на 12 юли 88-ма, мисля, че е годината. Да. Тук Стоян Денчев пише, че пише декларация за несъгласие за сътрудничество, тъй като общо заето преразказвам, не смята, че би бил много полезен в тази си дейност да сътрудничи, понеже се занимава с непривични за него дейности. Да. А защо? А после само да кажа, че има документи, в които този същият Благоев е правил отчети от негово име и много по-късно, нали, отново, нали, за да го притискат, се поиска и спешно да бъдат отново прегледани достоверността на тези отчети. Виждате само колко, нали, жестоко се постъпвали. А защо искахте да дадете този пример с вашия колега? Защото аз набавих тези документи и го помолих. Аз имам и други такива досиета на доста хора. И го помолих. Ние да се познаваме с него, работихме заедно. И сега продължаваме, въпреки че аз съм пенсионер и професор. И го помолих, викам, да знаеш, викам, че ще... Той вика, добре, съгласен съм ти, на тебе ти имам доверие. И затова така стана. Негово разрешение. По моя молба. Но какво искате да покажете с това? С това искам да покажа как хора, които, нали, достойни хора, доказали се и така нататък, граждани на нашата страна, как по какъв начин, нали, са били използвани или пък са били притискани и са ги запоставили. Защото такива писания имаше по негов адрес, че нарочно му излезе и, нали, картончето, че агент Симеонов след 10 ноември, когато той се кандидатираше за различни и постове и така нататък. Тоест, през цялото време, нали, това не е вярно, а се извършило, то не бих казал, че е терор, то е издевателство спрямо такива хора. Да не говоря, нали, за жени, които не са ги притискали, че измислени компромати и те не се смели нищо да предприемат, защото, нали, пак казах, има близки, роднини, деца, внуци. Е възможно ли има морални... Предишните хора, които споменахте или не пожелахте да споменете, защото са още актуални действащи прокурори, политици, така. Те си знаят. Те си знаят. Може ли при тях да е станало нещо? Ами аз имам само за един подобно нещо. Нали, той е бил университетски преподавател в Софийския университет и там са измислили в правния факултет, са измислили една несъстоятелна, нали, история с един Янко Янков. Това е първият такъв политически затворник, който бил асистент на един известен, включително и в партийната върхушка на бившата Българска комунистическа партия, професор. Нали? И там пак една скверна история с жена му, натискане да му става любовница на негове професор и така, да, така измислена история, че горе против властта, против Тодор Живков. И там са се навързали такива, аз ще спомням само името на Георги Петканов, като професор. И него също са го изнудвали да бъде част от това, иначе няма да му върви кариерата като университетски преподавател. А по-късно, нали, е включен там в разни управления. Всичко, защо се прави това? Защото искат да скрият първо кражбата на тази, и това бих казал, кражба на века, на тези пари, които, нали, имаше на 10 ноември. Значи те ги заложиха в една банка в Европа и изтеглиха около, значи на базата на всичките тези милиарди, изтеглиха около 6 милиарда, които ги разнесоха с така начите куфърчета. И това е условно казано куфърче. Добре. И го откраднаха. Простанци си поискаха парите, които бяха по линията на СИФ,
не се съгласиха така енчите, нали, бизнесмени, които Андрей Луканов ги назначи за една нощ, че са вече милионери. И руснаците чрез удара по КТБ взимаха си парите, пак на наш гръб. Ма не трябва, че даже сега руснаците си търсят парите от Южен поток. Но всичко ще си търсят парите, защото продажниците, за съжаление, в България, на голямо мое съжаление, аз винаги се написал за това, че сме най-древен народ и така нататък. Но голямо съжаление, в нашето съвремене продажниците са, да не кажа, доста. Да не кажа повече нещо. И това води. Аз един българин не го давам преди чужденец. В България има политически партии, които първо обичат Русия, другите пък първо обичат щатите и после, значи, евентуално остава място и за България, ама в крайен случай. Аз за това казвам следното, че аз съм българин, защото не съм русофоб. Ама съм още по-голям българин, защото не съм русофил. Същото въжи и за останалите държави и въобще там. Добре, и сега рисковете, да остана няколко минути до края, да поговорим за рисковете пред националната сигурност, нещо, което така опитвам в предаването да повдигам като тема, става въпрос за функционално неграмотните младежи, които излизат от училище. Да, сериозен проблем. Как се гради, каквото и да било бъдеще, така светло бъдеще, което ни описват сега в предизборна кампания, при положение, че нацията остарява, а пък отдолу се произвеждат функционално неграмотни младежи. Значи в България има три основни, за мен, проблеми, стратегическо значение, които в една и друга степен се избягват и не влизат нито в предизборните, нито в следизборните програми на партиите, най-вече, политическите партии. Единият проблем е най-сериозният проблем за мен. Това е, че ние сме по бедно се състезаваме със самите себе си, не само в Европа вече. Вторият проблем е демографската катастрофа. Тук е много сериозен проблем, като уникален за България, като демографската катастрофа, така наречената циганизация. Циганите от инструмент на властта вече се превръщат във фактор на властта. Нещо повече, никога не е имало организирано нападение на влакове, вече два пъти такова имаше в отсечката между Нова и Стара Загора. Един път слагаха джанти, други път убиваха стадо крави на самите релси, по движението на бързия влак, Бургас-София. Това го правят, да, такива от гетата. Аз не искам да оправдавам никого, но това, което знам, че там не е имало деца, това са възрастни възмъжари, бих казал, деца, млади хора, мъже. Същата история беше в Бургас, когато с моторни лодки правяха опит пак такива, да нападнат търговски такива кораби, които стояха на кот в Бургаския залив. Това вече надхвърля и представата ми, тъй като много години преди това, вие знаете, аз съм дълго време съветник по национална сигурност, не само в Народното събрание, представител съм и на други организации от чужбина в полина на сигурността и получавам редуцирани доклади. И преди около 10 години имаше такъв доклад, в който се говореше, че 2025 година организирани именно цигански най-вече преобладаващи банди ще доведат до там, че с жандармерия да се охраняват пътническите и търговските пътувания по Северозападна България. В всичките тия стратегии, които и документи, правонормативни документи за сигурността, вече няма полиция, господин Николов, а се говори за жандармерия. Пита се защо и кой е казал, и кой стои отзад точно да казва на тези, които уж взимат решение и гласуват на Народното събрание, да има жандармерия само. Никъде не се говори за превенция и профилактика, но и в най-важните документи, включително и закон за МВР и така нататък. А това е свързано с образованието. Това е свързано с просветата, с възпитанието. И тези неща се натрупват, наслагват се. Тези, които претендират, че могат да управляват нашата държава, ги негрижират. В смисъл доказвам, че тези хора, ако бъдат изкарани от
гитата и вкарани в училище, няма как да станат от част от криминалния контингент. Съдните да. Неща са несъвместими. А правиха се такива опити, аз не тук съм малко в конфликт на лични интереси, защото моята голяма дъщеря беше за мен смислено образованието и се правяше такива опити с полицаи, с педагогическата такива възпитатели и така нататък. Нали, заедно с образованието, но това не може да доведе до... Защо? Защото първата и основна причина е, че не може да има стратегия нито за средно, нито за висше образование, ако няма стратегия за развитието и то устойчивото развитие на българската икономика. За мен е много важно висшето образование да се заедно с Българската академия на науките, въобще с тези научно-изследователски звена, които са нали, държавна, под държавна опека, да бъдат включени в едно общо министерство нали, на икономиката. А средното образование, включително и началното, да се обедини заедно с културата. Има министерство на културата, то вече, как да кажа, държавната собственост на субектите в областта на културата е може би една четвърт от всичко, което има. Но съществува такова министерство на културата. Значи трябва да се обедини с началното образование. А ако това се случи в най-такива скоро време и се променят нещата, това може да се получи. Иначе какво се случи? Може ли да се прогнозира, ако всичко си върви така както си върви и нараства броя на функционално неграмотните младежи? Да, те са вече повече от 48%. Да. 16 годишните имам предвид. Да, да, да. И до какво води това? Ами то е ясно. Когато един човек е неграмотен, нали, даже не знае правилно да се изразява, няма езикова, елементарна езикова култура на обществена... Са хора, които дори не могат да четат, но не разбират какво да. Точно четат. В смисъл, не могат да анализират информация и са лесно податливи на манипулация. Точно. В смисъл, могат да бъдат инструмент за каквото пожелава човек. Да. Примерно, че коронавирус е измислица. Да. Да речем. Да, има. Понеже нали, и в социалните мрежи, и Фейсбук, Инстаграм, Твитър и така нататък, те постоянно е пълно с каква ли не подправена информация и целенасочено подправена информация, не само защото нали, се общува там. И всичко, което нали, спрешим интернета, те вече не знаят какво да мислят, не могат самостоятелно вече да разсъждават. И мен това ме притеснява, защото и по-некачествени такива студенти идват в университетите, защото от години наред и не е само моя, така да се каже, мое решение, мое мнение. И без това са ни редуцирали обема на лекционните часове. И те се казва една трета минимум от това, което ми е дадено да им чета на студентите, да им преподавам. Аз трябва да до степен се връща в средния курс, да мога по някакъв начин да има някакъв, да разбира това, което им говори. Между другото, понеже напоследък много се говори за хунти, мунти и така нататък, ако в един момент функционално неграмотните станат преобладаваща част от обществото, това не е ли прекрасна основа за един тоталитарен режим? Ама разбира се, не само за тоталитарен режим. Ние ставаме лесна плячка, да не кажа, лесно ще бъде манипулиран от тези, които нали, не желаят България да бъде национална държава, а да стане и това за сега, този проект съм го видял още 81-а година, 1981 година, България да стане етническа конфедерация България с федерална столица Пловдив. И виждам как тези неща върват. Ето, вече има 17 консулства в Пловдив. До година, до май месец ще бъдат още 10 базирани там. А това е също симптоматично. По политически причини Пловдив става вече втора културна столица в Европа. Да не казвам, нали, че първият корпус на многонационалните сили нали, в Югоизточна тук Европа, на Балканите, беше в Пловдив. После в Констанца. Тоест, тези неща, да не говоря за други въпроси, свързани с икономически процеси, стратегически процеси, показват, че нали, се създава среда, в която да се вземат тези кардинални решения, които са в разрез с всичко това, което ние говорим за древна българска държава, единна национална култура и така нататък. Добре, благодаря ви, професор Сачев, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на Целик и ви желая приятен ден.